Здравейте, уважаеми дами и господа! Аз съм Ангел Гринчаров и реших да направя едно клипче, кратко, в което да разкажа нещичко в връзка с тема, която мен специално ме вълнува много, а именно боговете. Те явно си отиват вече в миналото, а пък сега дойде времето за разцвета на видеоканалите, видеото. Има, знаете, много хора си направиха видеоканали и говорят, има всякакви хора, има те наречени инфлуенсъри, има разни там специалисти в дадени области, които си правят своя бизнес в мрежата, водят курсове, рекламират се и така нататък. Има учени хора, професори и прочие, които разработват така цели образователни курсове в дадени области. И някои постигнаха огромни така успехи. Цялата работа е, че имат много абонати. Примерно 10 000, 20 000, 30 000, 50 000, 100 000, 200 000. Има историци, философи, какви ли не там вече други. И мен, това, което ме интересува, са главно историците и философите. Така, популярна философия съществува вече. Така наречени популярна философия се разбира философи, които не са кабинетни. Само в университета да преподават, да стоят в кабинетите си и прочее, и да пишат и да говорят по един крайно така научен професорски език, който е неприятен за обикновените хора. Дойде време, в което философията да заговори колкото се може по-близък до обикновения човек, разбираем човешки език. Трябва да си говори на човешки език и знаете, още Айнщайн е казвал, ако един учен не е в състояние да обясни основната си мисъл или основната си идея или същината на своята наука на едно 5-годишно дете и то така, че това дете да го разбере, то тогава той не е никакъв учен. Би трябвало, значи, да умее да го обясни на 5-годишно дете, а какво означава пък на зрял човек, но изкушен в тая област човек. Това е. И аз пък цял живот съм имал такова едно разбиране, че трябва да пиша и да говоря по начин, по който да е близък на всеки, всеки да може да разбира. И много често са ме ругаели мен и са ми казвали, как така ще пишеш за всички? Защо ще хвърляш на свинете бисери? Не дей така, философията е нещо за избраници, нали, не за всички. И аз съм се стараял да не обръщам много внимание на такива неща, защото за мен е това нещо, популярна философия, е истинската философия. Философията трябва да умее да казва на всеки, да говори на хората, така че всеки човек да я разбира и да се замисля и да се облича и да търси своите истини в същата тази област. Така, толкова за сега. Това беше едно клипче, вижте, застанал съм покрай река Марица. Чакайте да ви покажа сега.
Вижте, тук е река Марица. А среща, виждате ли го, Алёша? Той Алёша мен ме дразни винаги. Чакайте да видим. Виждали се. Зад гърба ми, ама аз не мога тук да ме забележа. Така, на високото. А, ето го там ме. Да. И виждате, минавайки тук, реших да по край река Марица да направя едно клипче. Мисля, че няма лошо в това. И ви показвам и обстановката. Тук съм близо до така наречения пешеходен мост. Ето го, ама там е слънцето и трудно ще го видите. Оттам грее слънцето. Да. Не става. Ами, аз си потеглям. Сега даже бих могъл да, вървейки, да си довърша мисълта. Сега аз имам два YouTube канала. Единият е от 2006 година още. Много отдавна мисля, че... Да, 6 или... Да, най-вероятно още от 6. Не съмнявам се да не е някъде 7-8, но трябва, това може да се провери, разбира се. Та... Никога не съм си поставил така цел количествени успехи да имам. Примерно повече абонати, не знам си колко абонати и прочее. И не съм предприемал никакви мерки, за да си увелича абонатите. Единия ми канал има 600 и нещо, а пък другия 300 и нещо. А си иска 1000 да бъдат, за да може да почнеш да получаваш малки приходи от рекламите. И аз, ето сега съм се замислил тая сутрин, дали да не направя нещо, за да си увелича абонатите. Как да си ги увелича? Трябва вероятно по-атрактивни теми. Интересно е, че най-хубавите ми, т.е. най-гледаемите ми клипчета са такива. Чакайте, реката е по-хубава да показваме. Най-гледаемите ми клипчета са теми, които са така, как да кажа, по-забавни или развлекателни, несериозни. А истински сериозните клипчета имат съвсем слаб, към тях има съвсем слаб интерес. И сега, за да си увелича абонатите, логиката изисква да започна да говоря по теми, които са по-атрактивни и да говоря по съответно начин, по-атрактивен, да се права на интересен, нали, да, ако трябва да говоря някакви глупости, да казвам цинични неща. Наскоро гледах тази, как се казва сега, Вулева, Албена Вулева, Албена ли беше, Стоянка ли беше, това беше, не знам. Та тя се прави на много интересна и говори мръсни думи, простоти, и това и вдига до небесата рейтинга. Сега, освен да взема и аз да почна да говоря простоти, истински простоти, така по-пишни простоти, сигурно ще ми се скочат абонатите, обаче тия хора какво да ги правя след това? Аз търся стойностни хора за абонати, които се интересуват от истински важните въпроси, човешки въпроси. И сега в тази връзка, размишлявайки, а пък имам един приятел, който слага клипчета от една-две години. Клипчета снима, ходи по събори, по други такива места и снима хора. Народни хора, ръченици и прочее. И едно по едно хората ги качва в YouTube и се оказва, че има невероятно голям успех. Той на канала му беше значително по така непопулярен от моя. Обаче за няколко месеца ме изпревари, мина 1000, сега е над 1500 вече и ще стане вече
инфлуенсър. Нека да стане. Сега аз не мога да тръгна да му подражавам и аз да почна да правя клипчета такива. Или от да снимам хора и ръченици по площадите. Това не ми... правил съм го, но не е истински важно за мен. И знаете ли какво изобретих? Сега ще ви го кажа. Това е една тайна. Понеже имам едно учебно помагало по сексуално образование. Казва се практическа психология на пола, секса и любовта. А главното заглавието му е... Това беше под заглавието. Заглавието е еротика и свобода. Има много теми, пък има... То е направено по интересен така начин. Има много въпроси, най-вече въпроси, упражнения, някакви в смисъл игри, състезания и така нататък, с цел младите хора да обсъждат съвсем свободно, без глупави притеснения, нали, тия истински важни човешки въпроси. И тия въпроси, които съм поставил към тях, много често са ме питали моите ученици, казвали са, господин, абе, защо вие не кажете какво мислите по тия въпроси, а нас питате. Аз не ги питам, а съм дал възможност сами да ги читат и да ги коментират. И да казва всеки какво мисли. И по тая причина реших сега, това ми е тайната, но я споделям на всички, ще започна една поредица от теми, свързани с сексуалното образование, с секса, любовта. Ще такива важни, безкрайно важни човешки проблеми. Ще направя една поредица от клипчета. Видиме това дали няма пък да ми вдигне рейтинга, защото знаеме, секса е нещо най вълнуващо, интересно, привлекателно за всички хора. И млади, и стари се вълнуват най-вече. От сексуалното задоволство зависи доколко ще станем пълноценни личности, дали няма да как да кажа, да се изродим, да се вълбим и прочее. Така, много е важна тая област. Това съм решил. Благодаря ви за вниманието за сега. До нови срещи!